Здравейте, вие сте с SidClan TV, аз съм Иван и продължавам поредицата на FIFA. Миналият двубой беше, играхме за купата на Испания, суперкупата на Испания. Първият мач на Бернабеу свърши 0-0. Както знаете, 1-1 победа за Реал. Взеха суперкупата. Чичарито отбеляза в 90-та минута. Буквално домакините тогава Атлетико поведоха много ранен гол в 8-та минута. Много сензационна игра се получи тогава. Сега имаме отново срещу Атлетико Мадрид, само че този път на Бернабеу и ще бъде за испанското първенство. След това имаме срещу Кордоба. Този епизод ще е за мача с Атлетико на Бернабеу. Много нищо да няма в отбора, значи сега да видим за скаутите за младежите, дето са, да търсят младежи. Сега ще го пусна да търси в... Ще го пусна в... може би в този италянец. Най-добре да търси в Италия. Мисля, че е добре. Или в Италия. В Италия. Пращам го в Италия за 9 месеца. Ами да търси всякакви, това не е проблем. Чухте, самолета излетя. Така, сега този ще го пратим в Германия. Или в Англия. Чудя се между Германия и Англия. Той пък няма. Ще го изпратя в Германия за 6 месеца. Да видим за 6 месеца какво ще направи нашия скаут. Всякакъв тип да търси футболисти. Да. Един го пратихме в Италия, другия в Германия, един е за 9, другия за 6. Ще се завърне в 22.05 ще се завърне от Италия. Това се пада, мисля, че на 22 април, точно така, 2015. След това пък той след 6 месеца ще се завърне на 22 февруари 2015. Ще видим тогава какво ще намерят нашите скаути Николас и Алберто. Сега да видим съобщенията. Тук се върна от контузия едно момче. Ето, той игра на контролите в началото, приятелския матч, ето бяха. Там се контузи, но се завърна. Не беше голямо нищо, че го нямаше. И сега, друго, преди да започнем, няма какво да кажа. Да видим днес таблицата, кои ще играят. Реал срещу Атлетико, Гранада Депортиво Ла Коруня и... не, това са за утре Гранада Депортиво Ла Коруня. Значи днес само нашия матч срещу Атлетико. После ще играят на 24-ти Барселона срещу Вилария. Барселона срещу Елче, извинявам се. И после има матч срещу Кордоба. Това е програмата за месец август. Сега да преминем към матча. Ще се видим на Бернабеу. И така, добър вечер на всички, които гледате този матч. Отново сме на стадион Сантьяго Бернабеу за испанското първенство. Реал Мадрид ще се срещне с състава на Атлетико Мадрид. Сега виждате тук Бернабеу целият е украсен с невероятната хореография от страна на домакините. Моля, ще запазим малко минута мълчание, за да се насладим на този момент. Така, сега виждате състава на Атлетико. Да видим състава на Реал Мадрид първо. Икер Касия започва на вратата, Даниел Карвахал, Пепе, Серхио Рамос и Марсел защитниците, Модрич, Тони Крос и Хамес Родригес на центъра, Кристиано Роналдо, Бензема и Гарет Бел в нападение. Сега матчът се очертава да бъде интересен. Моя на вратата, Хуан Фран, Миранда и Диего Годин защитници. Ансауди
и той, Пол Погба, Габи, Раул Гарсия и Коке. Те са халфовата линия. И нападение бяха Терси и Марио Манджукич. Схема 4-3-3 за Реал и 4-4-2 за Атлетико. Отборите, сега да видим Атлетико дали ще успее да върне на Реал за онази победа срещу тях на Висенте Калдерон с 1-1. Сензационния гол. Сега виждате невероятна гледка на Сантьяго Бернабео. Саята е от Испания, Игнасио. И чакаме вече първия съдийски сигнал да даде арбитъра. И това е първия съдийски сигнал. За вас двубоя коментира Иван Георгиев. Да си пожелаем един хубав и спорен матч. Габи е стопката сега. Тони Крос отнима. Хамес към Модрич. Модрич към Бензема. Бензема веднага търси Бейл. Пол Погба добре позициониран там и се намеси. И паса на Бензема беше доста слаб. Сега Модрич отново. Обаче грешен пас на Модрич. Сега това да шанс на гостите да ни... Така, но сега Бензема е стопката. Бензема девлира там един. Другия направи невероятен шпагат и успя да го спре. Сега. Тони Крос отнима там. Сега Гарет какво ще направи Уелсът? Уелсът се тръгва. Уелсът набира. Уелсът настъпва тази топка и някой ще успее ли там да удари? Не. Сега добре започват домакините този матч. Добре атаки. Гостите обаче ни показват много особени удари към вратата. Сега Модрич търси Бензема, намира Бензема там. Какво ще прави Бензема? Дали ще подаде Кристиано? Потърси го, но този пас беше труден за успяване, защото имаше там доста бранители на гостите. Сега Карим Бензема. Какво ще прави? Забави се там Бензема. Намира Бейл. Добре, тук паса към Бейл. Дали ще успее да вкара Уелсът? Шутира и стяване на Моя. 30 годишен ветеран на вратата е за Атлетико Мадрид. Мигел Моя. Сега Кристиано. Добре, тук се измъкна. Сега отново не можаха да го спрат шпагат. Дали ще центра или ще подаде? Подава към Хамес. Хамес опита да подаде там. И отново несполучлива атака за домакините. Сега напред тръгват гостите. Една от малкото тяхни атаки отново беше спряна. Сега Карим Бензема дали беше това засада? Да, засада. На 26-та минута на Бернабео. Кристиано там ще стигне тази топка. Стига, подава към Марсело. Марсело към Модрич. Модрич към Хамес. Грешен пас на Модрич. Сега Бензема. Бензема тръгва, не можа там да пробва шпагата. Сега Бензема, дали ще потърси отново Бейл? Подава към Бейл. Бейл не успя да стигне тази топка и гостите изчистиха в тъч. Сега Бейл ще изпълнява тъч. Дава там интересно, искаше да подари към Крос. Не се получи, към Хамес, извинявам се. Сега гостите имат възможност за контратака, но се забавиха и не се получи. Сега Бейл отнема там. Сблъскаха се футболистите на Реал. Бейл тук добре дельвира. Не често той. Хамес. Добре там Хамес. Измъкна се сега. Какво ще прави? Центриране на Хамес. Някой ще засече тази топка. Бензема. Бейл. Се разминаха с топката сега. Бейл. Какво ще прави Бейл? Бейл ще подаде. Подава на Бензема. Бензема ще стреля ли? Стреля там Бензема и рикошет. Това трябва да бъде корнер за домакините. Сега Крос ще изпълня този корнер. Центриране на Крос. Някой ще завиде тази топка. Пепе, мисля, че или Модрич, точно така Модрич. Модрич удари тази топка, но прекалено високо я би. Моя не бърза. Изпълнява силно напред Моя. Модрич беше надскочен там от футболист на гостите.
Сега това изглежда опасно. Погба е с топката. Модрич там опита да се намеси добре. След това Пепе успя да затвори добре Погба. И 2 минути добавено време, дами и господа. Да видим дали ще успеят да направят нещо сега домакините. Топката е в тяхно владение. Минава центъра. Хамес с топката. Подава към Бензема. Доста силен пас. Не е добър. И по времето явно ще свърши 0-0. И това е край за всичко за първата част. Ще се видим за второто по време. Не особено интересен двубой се получава днес, защото Реал просто нямат късмет да отбележат и Атлетико нямат много възможности. Ще се видим втората част. И сега пренасяме се отново на Бернабеу, където ще започне втората част на двубоя Реал Мадрид Атлетико Мадрид. Смяна в състава на домакините и Иско влизане в на Тони Крос. Интересна смяна, да видим какво ще се получи. Сега Кристиано. Съставите същите, Атлетико не са правили смени. И това беше шпагат, там претенции за нарушение нямаше. Сега да видим дали ще успеят да изненадат гостите. Става на Реал да ги опарят с един гол. Сега Хуан Фран да въде топката, подава там към Раул Гарсия. Пепе и Марсело там. Добре се разбраха. Сега Кристиано. Кристиано повежда топката. Кристиано настъпва ни бърза. Подава на Бензема. Бензема към Хамес. Хамес дали ще отправи този удар? Опитан Хамес. Сега Иско. Устреля Иско и това е спасяване на Моя. Отново. Сега засада има от Бензема. Чувате осърканията от трибуните. Нормално е. Започва се изнеря положението тук на Бернабеу. Все пак 57 минути гол няма. Две смени. Манджукич и за Арда, Манджукич за Антуан Гризман и Арда за Джименес. Точно така. Гризман за Манджукич и Джименес. Коке излиза. Сега тук интересно беше това завъртане от страна Бел. Дали ще успе да стигне до топката Бензема? Не успя. Сега Кристиано. Кристиано там добре подава на Хамес Родригес. Сега Модрич ще опита тук с шпагат. Сега пак Марсело шпагат. Добре тук Марсело успя да затвори. Сега последна смяна. Влиза Ектор на място на Серси. Не знам този как му е името. За първи път го чувам. Сега бързо изпълняват тъча гостите. Гарсия с топката. Роналдо пресира там. Марсело ни бърза да пресира. Прави шпагат. Добре тук. Не се получи. Сега Марсело отнема тази топка. Получава аплодисментите. Сега Бензема. Бензема тук опита да дриблира, не му се получи. Особено сега Хамес добре отнема. Сега Хамес. Какво ще измисли Хамес? Подай на португалецът. Кристиано тръгва. Кристиано е с топката. Сега Кристиано. Това изглежда интересно. Центриране на Кристиано. Бензема ще зачели тази топка. Успя. Но не се получи. Хубав удар. Сега може да направят контратака на гостите. Не бързате. Тук Пепе не можа да подари хубаво към Бел. Неразбирателство отново състава на Реал. 71-та минута вече гол няма на Бернабеу. Вървят нещата към равенство и точка. Сега Кристиано, какво ще направи Кристиано? Тръгва. Тръгва Кристиано. Кристиано. Не можаха да го спрат там 4. Центра на Кристиано. Кристиано. Иско пробва тук. Амбициозно волее. Отново аплодисменти за Кристиано. Разбира се, той направи толкова много за тази атака. Сега да видим Бейл дали ще успее да повтори същото, което направи Кристиано. Добре, тук Бейл отново и той се дриблира. Сега Бейл връща там на Даниел Карвахал. Сега Карвахал ще центра. Центриране на Карвахал. Модрич отново. Опита се Модрич. 80 минута навлизаме. Тъч за Реал. Сега Кристиано. Центриране на Кристиано. Дали имаше рикошет там и Моя успя да улови тази топка. Мисля, че имаше рикошет. Модрич към Кристиано. Сега Кристиано отново с неговите финтове.
Кристиано тръгва. Кристиано. Центъра Кристиано. Някой ще зачели тази топка. Не отново за всякакъв много рикошет. Се получи там в главата на другия футболист сега. Сега Карвахал. Дали ще успе да стигне тази топка? Не можа. И тържи за Атлетико. 86 минута. Гол няма. Карвахал тук отнема. Карвахал към Иско. Не особено активен е той. Сега Иско. Иско към Бензема. Бензема към Иско. И сега дали ще успее Иско да се чета топка? Не, моя изчиства. Това е последните минути. Дали Реал ще повтори същото от миналия матч, което се получи? Кристиано там изпречвам се и това отново ли е тъч? Няма да бъде тъч. Една минута добавено време реферите решават да дадат. И това е край на всичко. Край на този двубой. Започваме с равенство срещу Атлетико сезона. Реал взима една точка. Да видим какво ще се получи. За напред следващия двубой ще бъде срещу Кордова. 0-0 на Бернабео. Нямаха много късмет домакините. И това беше за тази среща. Сега да видим какви са фактите на матча. 0-0. 6 шута на 1, отново Реал доминират. Точни 3 шута. Обаче владението на топката отново Атлетико я водят. 14 шпагата на 7. Фалове 0. Много чиста игра. В сравнение с миналата. Жълти картони 0. Червени картони 0. Контузии 0. Засади 2 на Реал. Един корнер за Реал. И може да се каже, че не е особено интересен двубой се получи. Играч на матча е Хамес. Не. Да видим кой е играч на матча. Моя! Отново този вратар взима играч на матча титлата. Добре представяне на моя. Най-добър в Реал този път се е представил Хамес Родригес. И сега да видим една точка за Атлетико, една за Реал. На второ място сме. Сега ще видим Барселона като играят какво ще се получи. Сега ще отидем до Кордова единия. Дали ще успеят? Имаме оферта за трансфер. Даниел Карвахал в Уест Хам Юнайтед. Точно така. Уест Хам Юнайтед. 8 милиона. Не бива да продаме 29 годишен бек. Добър е. До сега трансфер няма да правя. Ако ще правя трансфери, ще са в зимния трансферен прозорец. Няма смисъл да бързаме. Ето Кордова сега. Вече мачовете са изиграни. Почваме се, че втория кръг точно така. Депортиво Ла Коруня с 3 точки на първо място. Барселона са на второ. Реал е на кое са да видим. Реал Мадрид са на 14-то, за съжаление. Защото имат една точка. Сега трябва да се поправим срещу състава на Не, срещу кое са? Срещу Кордова. Кордова са на 16-то място, Реал на 14-то. Да видим следващия двубой. Еро Марканен иска да играе, но няма да му дам шанса, защото този двубой ще е важен. Защото Кордова не са много силни, но и на Бернабео ще е матча. И това беше за днешния епизод. 0-0. Не се получи особено хубав матч срещу Атлетико. Очаквайте нови епизод срещу Кордова, Реал да се поправи и да вземе 3 точки. Сабскрайбвайте, шервайте. Аз бях Иван, надявам се да ви е харесал клипа все пак. Получи се там няколко удара към вратата, интересно беше. И това беше всичко за днес. Довиждане!